Шкафът, който не просто впечатлява с модерен дизайн, той решава реални проблеми. Малко пространство, липса на място у дома, влага и тъмни помещения. Изработен е от поликарбон, издържа както на килограми, така и на вода. На колелца е, мобилен е, може да бъде придвижван навсякъде, където имате нужда от него. Отпред има 3 големи широки чекмеджета, средата си също има голямо чекмедже, отгоре също има още 2 чекмеджета плюс поставка за козметика, от двете си страни има място за хартия. Висок е 112,5 см, широк е 22 см, дълбочината му е 37,5 см. Също така не се страхува и от тъмното. Има вградена LED светлина с фотоклетка. Когато се доближите до шкафа, той светва. Светлината му се зарежда с USB кабел, който е включен в комплекта, така че ви спестява време и пари. Също така има и вграден ароматизатор. Край на лошата миризма в помещението. В комплекта също влизат и 2 ароматизатора. Той е на промоция от 182 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Той идва сглобен, само си поставяте дръжките. Неговите компактни размери го правят подходящ за малки и тесни пространства. Също така е мултифункционален. Може да бъде ползван както в банята, така и в кухнята, спалнята, терасата, дори и офиса. А неговият модерен дизайн го правят подходящ за всякакъв вид интериор. Също така неговата мобилност, издръжливост и водоустойчивост го правят неизменен помощник във всякакъв момент. Също така има и много място за съхранение, което също го прави толкова неизменим помощник за всякакъв вид пространства. Неговата мобилност, компактност, функционалност го правят толкова красив, издръжлив и мобилен. Така че може да го ползвате навсякъде, където имате нужда от него.